Аз съм професор Николай Цонков, водач на листата на БСП Обединена левица в 7-ми многомандатен избирателен район Габрово. Хората тук не искат обещания, а искат държавата да си върши работата. Хората намаляват, младите си тръгват, заплатите са ниски. Тунелът по Чипка се обещава от години, но не се случва, а без свързаност няма развитие за региона. Преди в област Габрово са работили хиляди хора, а днес всичко е спряло. Севлиево и Габрово има нови производства и традиционна икономика, но областта е най-бързо застаряващата. Няма млади хора и перспектива за тях. Качеството на живот е ниско. Областта има икономически потенциал, но икономиката трябва да е модерна и съвременна, основана на нови технологии. Затова Технически университет в Габрово е важен за промяната в областта. Габровска област се нуждае от привличане на инвестиции, високообразовани специалисти за повишаване качеството на живот. Високото качество на живот е наша кауза и заедно трябва да работим за това. Да решим проблема с безводието в Севлиево, изграждане на индустриален парк в Габрово, подобряване на свързаността, съживяване на Възрожденска Трявна и Дряново с туристическо и индустриално развитие и връщане на младите хора, както и повишаване качеството на живот. Качеството на живот не е привилегия, а право. Да градим нашето бъдеще. Справедлива България е възможна. С бюлетина номер 5 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.